Vasilij, tek već sada će gledati, dragi zvitelji, vi ste, si prešnji TV, će to treti put, sa jedin geroj na serijala, a това е Спас Турчев. Спас Турчев е историческо лице, трябва да се почетае. Той е бил между хората натоварени от революционното се заклятие да подпали по време на Турското въстание Пловдив. И даже това да бъде знакът за въстанието. Той обаче, за да спаси кожата, предава своите българи и по такъв начин осуетява това нещо. И може би това, адна вярвам това и сигурно това е попречило в известно отношение за успеха, военния успех на останалите окръзи. Все едно как е, въстанието минава, Турчев обаче си присвоява званието поборник и с помощта на това звание и с помощта на тази лъжовна слава, той успява да направи политическа кариера. Става пристав, става полицейско лице и със своя така лош характер, брутален характер, се превръща в един от най-свирепите полицейски лица в България по това време. Затова говори обстоятелството, че Турчев е съден три пъти за изтезание на арестувани лица. В Сливен, в София и във Варна. Дадени са му и трите пъти по 4 години. Но интересното е, че нито една от тези години той не е решал, а е бил помилван от княз Фердинанд на времето и така е бил освободен от отговорност за свои непозволени деяния. Кое е характерното в случая? Характерното в случая е, че хората като Турчев, брутално, жестоки, които стават мъжи на властниците, са много необходими във времена на такива хищници, политически, корумпирани нрави, които са били тогава нравите от нашите тези българи. Тогава те са, които излизат на това. А истински поборници, като Петко Войвода, са осъдени, просто са осъдени на гибел. И от тази серия вие ще видите, че се сблъскват лъже поборникът Спас Турчев с истинския поборник капитан Петко Войвода и това сблъскване се оказва фатално не за Турчев, а за капитан Петко Войвода. А той е изглежда закономерно, когато нравите са силки се преди това време, нравите България, т.е. корумпирани, хищнически и чиващи са ние хитници. Ето това, искам да ви кажа, като ви е на тази серия, желая ви. И с удоволствие да гледам.